С две думи, това е коментарът на възрастните, но за тях по-късно. Сега отиваме при децата. 13-годишната Наска лежи в интензивното на детското отделение. Получила е силен гърч по време на раждането. Тя и детето й са имали късмет. Можеш ли да се грижиш за дете? Да. Аз гледах и на майка детето. Аз се я гледах. В село Стряма младата възраст на родилката не смущава никого. Това е свекървата Христина. 22-годишният и син и баща на детето е заминал да търси пари. Работа нямал. Още 7 деца ще гледам. Да правят синовете, ще гледам. Малки са, но кой да ги прави? Ние за сега не се продаваме, да ти кажем. Е така. Щом се обичат, веднага пристават. Защо пускат тези кабелните, сексовите да гледат децата? Може ли да гледат сексо? Учат още от малко. Що се женат малки? Защото то като спи в една стая, бащата като дари 2 ръки, иска да забравя, че децата са вътре, иска да скочи. И гледа се на каруцата и тръгва човека. Ние сами сме виновни за тези малки деца жени. Когато порасне Фатме и стане на 12 години, и ако дойде и ти каже, бременна съм или искам да се оженя, ти какво ще кажеш? Ще я убия. Любов, не знаеш ли какво означава? Да, ето бебе правиш. Любовта означава 2 сърца влюбени и 2 чифта гащи зафърени. Това се казва любов. За BTV новините Антон Хекимян. Продължаваме с още теми от деня. Една от най-големите